Здравейте хора, добре дошли в новото ми видео. Както сте разбрали от заглавието, днес ще говорим за книгата Семейство Болт. Тя се състои от 7 части, но само 3 са преведени на български. Сега ще говорим за първата част. Семейство Болт е написана от Джулиан Клери. В семейство Болт се разказва за едно семейство хиени, които се преструват на хора и живеят сред хора. Да, това е семейството хиени, това е Бети, Боби, господин Болт и госпожа Болт. Книгата на мен беше много смешна и интересна. Има много вицове вътре. В нея от този господин на име господин Болт има много вицове, както казах в нея, и е подходяща за... Не знам, не мога да кажа точно за каква възраст. Аз я четох, когато бях на 10 годишна възраст и много ми хареса. Това е за книгата. Ето така, иначе изглежда отвътре. Сега ще я видите. Така. Лесно се чете, тъй че не мисля, че ще бъде проблем на по-малки читатели да я четат. Много е интересна, пак казвам, и е много забавна. Също така аз имам и другите части и съм ги прочел, но ако искате видео за тях, можете да се абонирате за канала ми и да харесате видеото. Това е от мен. Довиждане и до нови срещи!